капуста. Да, как же слышишь? Ну-ка, чисто. Чеш 4 милиона долара. Нали половинче казаха? Много ясно. Тя 3 бройки. Той ще продари на чистота, не става. Имаш оправдание. Точно пък ще имаш толкова пари за така кола и живее на Стария град, сигурно, на Калдарума. Няма да си купиш къща. Тя колко ниска. Да. Военно обавно се движи тя станцията, докато дойде. Те нарочно да мои хората по-лезно. Ако се е купил преди това, те и трети бройки са продали, ама ако е... И като така дай ключ от Ламборджинито, Ама, нали трябва да си собственик на предишно Ламборджини, да купиш някакво. Еми, да не става тъй лесно, искаме и това, взема го. Еми, прямо преди това е карал червеното, е имал. То това продадено, то някак да го купиш, защото нали тези бройки са продадени. Тя застраховка ще струва половин милион. За колко часа? Вижте си пак, синьо, някакво.